Пътищата в София са проходими при зимни условия, съобщи за TV7 директорът на Столичния инспекторат Веска Георгиева. Почти във всички райони на Столичната община през нощта са направени по 2 обработки на улиците, по които се движи градски транспорт. От вчера, откакто заваля снега, във всички райони на София се работи. В момента работят 60 машини, което да рече, че от всичките 170, половината или 1/3 са на терен. Не се прекъсва работата. Снеговалежа е на участъци. В центъра може да е едно, в съседния район да е друго. Най-трудно е в Подвитошката яка. Мисля, че днес ще има граждани и към Витоша. Пътищата, двата пътя към Витоша се обработват. Проходими са, но нека гражданите да са добре екипирани за зимни условия. Колегите от КАТ обещаха, че ще осъществяват и те контрол, така че да сме малко по-дисциплинирани спрямо природата, защото, казвам, не забравяме, че е тежка зима.